Президентът Румен Радев поиска оставките на правителството и на главния прокурор. Те му отвърнаха. Почетният председател на ДПС Ахмед Доган и депутатът Делян Пеевски се отказват от охраната на НСО. Какви са мотивите им? 18 задържани протестиращи и 3 сериозно ранени полицаи. Това е равносметката от 9-часовите протести с нощи в столицата. Напрежение край парк Росенец и спокойствие после, как активисти на ДПС и на Да България пяха националния химн заедно. Сайтът на гръцкото правителство, който създава QR-кодове за чуждестранните туристи, излезе в профилактика до сряда. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте с новините в събота. Здравейте. И така, разгаря се политическия скандал в държавата. Президентът Румен Радев излезе с обръщение към народа, в което призова за незабавната оставка на правителството и на главния прокурор Иван Гешев. Кабинетът отговори, че президентът е поискал цялата власт безконтролно. Същевременно почетният председател на ДПС Ахмед Доган и депутатът Делян Пеевски се отказаха от охраната на НСО и критикуваха начина, по който службата е, цитирам, употребена политически. 18 задържани протестиращи и 3 сериозно пострадали полицаи. Протестите в столицата продължават и тази вечер. Горещият съботен ден сега с репортерите на Нова. Първо към Наталия Герджикова и новата размяна на обвинения между Дондуков 1 и Дондуков 2. Слушаме те, Наталия. Добър вечер. След вчерашните протести, сблъсъка между протестиращи и полиция, както и напрежението в обществото, президентът Румен Радев поиска оставката на правителството, както и на главния прокурор. Държавният глава призова още органите на реда да спазват закона, а протестиращите да не се поддават на провокации и да избягват насилие. Нека да видим повече от държавния глава сега. Решението на ГЕРБ да организира митинг в своя подкрепа близо до протеста пред президентството било, цитирам, целенасочена и недопустима провокация към гражданския мир, заяви президентът Румен Радев. Опитите на премиера да прехвърли отговорността за общественото напрежение не могат да заблудят никой, който познава ситуацията в България. Гневът е дълбок, трупан е с години, и не може да се потиска със страх и сила. Мафиотизацията на управлението накара свободолюбиви българи от всички възрасти, независимо от политическите си пристрастия, да издигнат искания за законност и възвръщане на основни граждански свободи, методично погазвани в последните години. Според президента, изходът от нагнетеното напрежение е един – оставка на правителството и главния прокурор. Насилието и манипулациите не могат да върнат доверието в двете институции. Всяко забавяне тласка България в безизходица. Всяко упорство увеличава риска от хаос. Държавният глава призова протестиращите да избягват насилие и да не се поддават на провокации. Отговорът на критиките на президента Румен Радев дойде от Министерския съвет, но управляващите не поискаха оставката на президента, защото това щяло да вкара страната в още по-голяма институционална криза. А президентът трябвало да си изкара мандата. Властта отговори на президента Румен Радев, но не, цитирам, с огледална реакция. Като директен превод, искането не означава, искам цялата власт в държавата, сега и безконтролно. Правя само свободен превод. Само че да допълня, че това върви с споменаването на някаква цели, програма защо. Ако някой иска цялата власт сега, нека да обясни защо, какво ще направи. Ще заповяря на полицията да пусне агитките в Министерския съвет, да набият някой неудобен или може би някакви мерки в социалната сфера или в сферата на икономиката. Не чухме нищо такова. Първо, кога правителството се превърна в мафия?
Правителството се превърна в мафия, когато прокуратурата повдигна обвинение към съветници на господин президент. Вицепремиерът Томислав Дончев призова за повече мъдрост, особено политиците. Живеем в страна, където бурните емоции се разпалват лесно. За мен няма нищо по-болно от това и не българи да бият други българи. Без значение каква е причината. Страсти, политически, убеждения, емоции. И ако искам да призова всички, е да пазим държавата, защото ние друга държава си нямаме. Социалният министър Деница Сачева призова, цитирам, да не мислим как да подкрепим проекта Българско лято, а какво ще направим с българската зима. Нека да мислим за това не просто как да подкрепяме псевдопроекта Българско лято, а да мислим за това какво ще направим с българската зима. До този момент ние не чуваме нито една визия за това какво следва, след като подбуждаме всички тези метежи, всички тези погроми, всички тези протести. Казах го ясно. Казах много ясно, че тези, които хвърлиха българското знаме, на земята трябва да бъдат наказани. Защото, може би, тези, които сега говорят много по темата, не им се е налагало да бъдат на погребение на български военнослужащ, чието ковчег е покрит със също това българско знаме. След поисканата оставка имаше и реакция от главния прокурор Иван Гешев. Той отговори в твит, като заяви, че цитирам, обединителят на нацията за пореден път си позволи да наруши независимостта на съдебната власт и да окаже груб натиск върху прокуратурата на Република България. Според Гешев, цитирам, с поредното си изявление срещу независимата съдебна власт, бранейки обвиняемите си сътрудници, политикът Радев се нареди до черепа и останалите олигарси на прехода ограбили живота на цяло поколение българи, се казва още от главния прокурор. И още. Междувременно стана ясно, че премиерът Бойко Борисов е поискал от главния секретар на МВР и шефа на ДАНС да поискат заседание на комисията, която определя кой да бъде охраняван от НСО и да гласуват за сваляне на охраната на почетния председател на ДПС Ахмед Доган и на депутата Делян Пеевски. Бяхме на съвещание при премиера. Той разпореди да настояваме изрично още днес тази комисия да бъде свикана и да вземе решение по отношение сваляне на охраната на господин Доган и на господин Пеевски, така че ние ще настояваме още днес комисията да бъде свикана и да се вземе това решение. В същото време почетният председател на ДПС Ахмед Доган и депутатът Делян Пеевски заявиха, че сами се отказват от охраната на НСО. В позиция от Движението за права и свободи по-късно заявиха, цитирам, Ахмед Доган и Делян Пеевски се отказват заради недоверие в принципала на службата, който употреби политически НСО и го компрометира. И още, президентът Румен Радев избрал да пази олигарсите и крадците на прехода и хора като Христо Иванов. Напрежение и в парк Росенец край Бургас, където се намира резиденцията, ползвана от почетния председател на ДПС Ахмед Доган. Там активисти на Да България, както и хора, които се организирали в социалните мрежи, се опитаха да стигнат до плажа по суша и вода. Има ли напрежение в Росенец и бяха ли допуснати хората до плажа? Сега информация от репортерите ни там. Първо към Цеца Алексова. Добър вечер. Добър вечер, колеги. Тук вече в парк Росенец е изключително спокойно. Не така беше сутринта, когато активистите на Да България и стотици българи искаха да стигнат до плажната ивица, която е непосредствено до резиденцията, която се обитава от почетния лидер на ДПС Ахмед Доган. Желаещите да стигнат до плажната ивица и да преминат по тези алеи не бяха допуснати от полиция и жандармерия, тъй като по-рано сутринта тук бяха дошли близо 5000 привърженици на ДПС, които искаха да засвидетелстват своето уважение към лидера си. Стигна се и до физически сблъсъци. Да видим хронологията. Желаещи от цялата страна да посетят плаж Росенец не бяха допуснати от жандармерията с мотива, че има политическа проява на ДПС, в която по неофициална информация се включиха около 5000 членове и симпатизанти. Аз съм тук, за да видим истината. Истината е така, че едни хора са допускани, а други не. На няколко входа са направени КПП-та и целта е да се разпръснат хората, които са дошли истински и самостоятелно тук. Само платените хора с шапки бели, на които пише ДПС, се допускат.
стигна се до напрежение, след като недопуснатите до плажната ивица в района на резиденцията на почетния председател на ДПС Ахмед Доган опитаха на няколко пъти да пробият кордона на жандармерия и полиция. Чупен моя крака! Спрете! Пристигна и кметът на Бургас, който потвърди, че желаещите да плажуват в парк Росенец първи са подали заявление в общината и недопускането им е грешка. Първият протест, който беше заявен, е от господин Христо Иванов. След това в ОД на МВР и в Министерството е входирано заявление за втори протест от страна на, доколкото разбрах, от лидера на ДПС. В ранния следобед стана ясно, че почетният председател на ДПС Ахмед Доган и народният представител Делян Пеевски са се отказали доброволно от охраната си от НСО. Както винаги и господин Доган и господин Пеевски са хора, които могат да вземат решения, важни за страната, могат да носят политическа отговорност. Решението е изцяло тяхно. Заради напрежението между полиция и жандармерия са желаещите да събират тен на плаша Росенец се стигна до искане на оставки. Министърът на вътрешните работи Младен Маринов поиска оставката на директора на областната дирекция на бургаската полиция комисар Радослав Сотиров. Поемам отговорност за всичко случило се и подавам оставка. Така изследвахме всички детайли по отношение на организацията, развитието на събитията. И стигнахме до извода, че наистина това е единственото правилно решение, което е взето, да не се допусне събиране на двете групи, така че да се стигне до човешки жертви. Виждате какво беше напрежението. Така че на този етап, след като и професионалното ръководство застанат за действията на директора на областна дирекция Бургас, аз смятам да не приема неговата оставка. Все пак, оставката му не беше приета от министъра на вътрешните работи. А в следобедните часове двата лъча на представителите на ДПС и плажуващите се събраха и дори пяха заедно химна на Република България. И добрата новина в заключение е, че въпреки сериозните сблъсъци, които видяхте и през деня, и в репортажа, няма сериозно наранени нито протестиращи, нито служители на Министерството на вътрешните работи. Цеца Алексова, пряко от парка Росенец. Благодарим. Не закъсня и официалната реакция на ДПС за събитията на плажа Росенец. Пред симпатизанти и в компанията на почетния лидер Ахмед Доган, председателят на партията Мустафа Карадая остро осъди масовото плажуване край лятната резиденция, която ползва Доган. Целта им беше агресия в частна собственост, в частен имот. Всички заедно успяхме да предотвратим този сценарий на агресия. За съжаление, виждаме, че държавата липсва. Президента не може да разбере какво означава институцията президент и води лични и персонални бит. Това, което се случи да се смесят различните потоци, го направи изпълнителната власт, направи го жандармерията, направи го кмета на общината, който е заместник-председател на ГЕРБ. За нас това означава, че ГЕРБ го направи. С това нещо аз искам още веднъж да ви благодаря и да ви се поклоня. Благодаряте ме също един много дълбок поклон. А кандидатите за плажа в парк Росенец пристигнаха по суша и вода. Рано сутринта първите желаещи с лодки вече бяха в залива пред лятната резиденция на почетния председател на ДПС Ахмед Доган. Илияна Шишкова проследи деня с тях. Добър ден! Добър вечер. Спокойно премина протестът на плажната ивица. Не се стигна до ескалация на напрежението или до конфликти, както между протестиращи и полицаи, така и между протестиращи и активисти на ДПС. Единствените моменти, в които напрежението леко се покачваше, бяха туширани с словесни сблъсъци между двете страни. В един от случаите се наложи дори личната намеса на председателя на ДПС Мустафа Карадая. А след като вчера с метална ограда бяха очертани границите на спорният частен имот. Днес малко след 13 часа желащите да посетят плажната ивица бяха допуснати до нея. Подробностите сега. Силното морско вълнение откази част от кандидатите за плаж да тръгнат рано сутринта от Созопол.
Малко след 9 обаче в залива пристигнаха първите лодки. За първо време тук за риба и нагонят. Кой ви гони? По охраната кой? Имат финери, предполагам, не знам. Предполагам, че са от НСО, щом в гората е пълно с камери и напредупреждават, че НСО на наблюдава, най-вероятно от НСО. А някои избраха да се качат на джет, за да дойдат на плаж. Кой ще наспре? Нали те сега са се заградили където трябва, ние му и си отидем спокойно на плажа. Не вярвам някой да ли ще наспре. На брега активисти на ДПС от цялата страна също бяха събрани на плаж. Ние нито търсим провокация, нито... Няма. Всички сме българи в крайна сметка. Разбира се. Ние трябва да сме един. Аз смятам, че българин е мъдър човек, всички, които живеем в тая държава, и няма да се подаваме на тия провокации. Ние изключително добре се разбираме всички. Поне ние смятаме, че ще се разбираме и по-нататък. Напрежение възникна за кратко, след като пасажирите от една яхта не бяха допуснати на кея. Наложи се лично лидерът на ДПС Мустафа Карадайъ да се намеси в спора. Вие ще не изхвърлите в море. Защо? Защо? Аз казвам ако. Не казвам случая. Те се заедат за хората, които са в нарушение. Не какво? Частно пристанище и вие сте в акваторията на частно пристанище без разрешение. Един пише, че трябва разрешение. Дайте си правилника. А всяко пристанище има правилник за разрешение. Под полицейски екскорт плажуващите все пак стигнаха до пясъка в ранния следобед. Пред Нова съпредседателят на партия Да България Христо Иванов обяви, че ще настояват в района за постоянно да бъде поставен пилон в българското знаме. А опитът му да благодари на активистите на ДПС завърши с пореден словесен сблъсък. Сега не знам къде е етническото напрежение. Вие къде го виждате? Дошъл съм тук под вас седа. Не знам дали забелязвате как седим. Нали така? Поздравих ви с най-добри чувства. Точно така. Няма никакъв проблем с вас. Между нас и вас най-добри чувства. Наистина. На този етап в района не се предвиждат нови протести. По неофициална информация, рано сутринта полицията е проверявала личните документи на хората, които са пътували в посока Росенец. А заради огромния брой присъстващи, огромния интерес, тъй като събитието беше организирано в социалните мрежи, то по пътя Бургас-Созопол се извика километрични опашки. И не само заради него, а и тъй като днес е почивен ден и активен отпускарски сезон, по данни на МВР към този момент няма сериозни инциденти. Информация на Илияна Шишкова. Благодарим. Ден трети на протести в центъра на София. Благовица Целков е пред Народното събрание, откъдето преминава шествието. Засилено ли е полицейското присъствие и тази вечер ще разберем сега. Благо. Здравейте, засилено е полицейското присъствие тук пред Народното събрание на Република България. В този момент шествието на протестиращите, които са тук вече трети ден, преминава през Народното събрание. Хората се събраха още в 5 след обед пред сградата на президентската институция. Около 6 се насочиха към Министерският съвет на Република България. Там те викаха оставка и препотвърдиха своите основни искания и от предните два дни обявиха се и против полицейското насилие. В момента шествието отива към Орлов мост, където вече е и блокирано движението по възловото кръстовище. Не знаем оттам на къде ще поемат протестиращите, но следим в развитие. Благодаря, Целков. Следи ситуацията на площада на София. Благодарим. А сега да общим последното денонощие напрежение и 9 часов протест в София. Всичко започва към 15 часа след обед вчера, когато за втори пореден ден хора се събраха пред сградата на президентството в подкрепа на Румен Радев. Малко по-късно в другия край на площад Независимост се появиха привърженици на правителството. Ситуацията се усложни, когато част от протестиращите блокираха възлови кръстовища, за да попречат на автобусите с подкрепящите кабинета да излязат от София. Още в ранния следобед започна да се оформя протестът пред президентството. Хората очакваха Румен Радев да излезе и за втори пореден ден да говори пред тях. На площада се решава бъдещето на България. Не във Фейсбук, не на масата, а именно тук. А през това време на събиране, обявено не като контрапротест, а като митинг, от другата страна на булеварда се събраха симпатизантите на ГЕРБ.
Не трябва да ни разделя нищо. Това е най-гадното, което се случва в момента. Президент и премиер се прибраха в сградите на поверените им институции, а пред тях напрежението ескалира още по-светло. Това правителство доведе гражданите и народа на страната да живее в все по-голяма бедност и бедизерия. Хората стават все по-болни, никакво здравеопазване. Упражнява се една тотална диктатура. Дойдох против дестабилизирането на държавата. Този човек надмина всичките ни очаквания в отрицателен смисъл. Той надхвърля правомощията си по конституция и изцяло се поставя в услуги на БСП. Майя Манолова започна боя, аз бях зад нея. Майя Манолова проби охраната и всички ние бяхме избутани към нея. Протестиращите срещу правителството за втори пореден ден поеха към Орлов мост, а поддръжниците на ГЕРБ напуснаха площада, за да стигнат до автобусите си, които обаче се оказаха блокирани. И се стигна до арести. Ще протестирам, докато не падне правителството. Има ли провокатори днес тук на протеста? Да, има. Плащат се на много хора се плащат да са тук да правят мизери. Малко след 22 часа имаше изблъсъци между протестиращи и полиция. А 18 души са задържани след снощните протести, съобщиха от МВР. Трима са сериозно пострадалите полицаи, един от тях е в по-тежко състояние след удар с бутилка. Кой е посегнал на полицаите и имало ли е полицейско насилие от другата страна? Стоян Нешев по тази тема сега. Слушаме те. Добър вечер. Според МВР до снощното напрежение се е стигнало заради провокатори. А имало ли е полицейско насилие, тепърва ще се установява. Така, след протестите с нощи в Пирогов са били приети двама души. Те са с комоцио, но няма опасност за живота им, съобщиха от лечебното заведение. Реакциите на полицията от днешния ден събрахме заедно с оператора Бисер Милков. Общо ранените полицаи след вчерашните протести са десетки, разказват от МВР. Един от пострадалите е Троян Златков. Опитал се да спре ексцесиите, когато пътят на автобусите с симпатизанти на ГЕРБ бил попречен. Счупани са ми пръстите, пострадах, докато се опитвахме да обезопасим изтеглянето на автобусите. Паднах при един сблъсък с гражданите, които се опитваха по всякакъв начин да ни попречат да стигнем да пропуснат автобусите. За шефовете в МВР няма съмнение, че колегите им снощи са станали обект на провокации, въпреки инструкциите да не употребяват сила. Имаше такава информация, че ще има платени хора, хора от спортните среди, хора от футболните агитки. Вчера от две различни места на една и съща група бяха предложени различни суми. Минимума е 40 лева. От МВР разпространиха и кадри. В същото време започна и проверка на клип в социалните мрежи, за който се твърди, че показва полицейско насилие. Ние сме готови си понесеме нашата отговорност. И директора на СДВР още с нощи е разпоредил проверка. Според главния секретар на МВР, интерес от напрежение има ли хора с проблеми с правосъдието? Знаеме, че искат да се изкарат хората на улицата. Подготвени сме. Знаеме, че до вечера искат да изкарат още повече хора. Но ви казвам, българската полиция не е враг на никого. От МВР разкриха и профилът на задържаните. Двама човека са с криминални регистрации. Една много стара регистрация за кражба, другия има регистрация за измами. В крайна сметка социално ангажирани хора, част от тях са безработни. А часове преди новият протест за травмите си разказаха и колегите на полицай Златко. Бях ударен от кафява бирена бутилка. Виждах и лицето, което е хвърлено. До последно стояхме в кордона, без да настъпваме напред и без да отстъпваме назад. От една бутилка се счупи, схвърча парче и му удари в лицето. Докато се опитваме да ги задържиме и да ги изтласкаме в другата посока, усетих удар в областта на коляното, отзад в гръб. От полицията не изключват провокации тази вечер на протеста.
Другите теми от деня, отново стряскащ брой нови случаи на коронавирус у нас за изминалото денонощие. Здравните власти са регистрирали 292 положителни проби за COVID-19. Те са получени от направените вчера рекордни 4540 изследвания. Най-много новозаразени има в София 98 души и в Пловдив 43. Вчера са починали 5 души. Електронният портал, през който българските туристи могат да получат QR-код за влизане в Гърция, излиза в профилактика до сряда. Това стана ясно преди минути от пресъобщение на Българското външно министерство. А означава ли това стоп на почивките в Гърция до сряда, ще ни каже сега Антон Чавдаров. Тони, здравей! Добър вечер. Точно така, Гърция няма да издава задължителните за преминаващите към южната ни съседка туристи QR-кодове до полунощ на 14 юли. Това означава, че всички, които нямат QR-код в момента, няма как да влязат в Гърция до 14 юли. Всички останали обаче, които имат генериран такъв код, могат да го направят съвсем безпрепятствено. Днес от гръцките власти разпространиха допълнителна информация във връзка с новите правила, които влизат в сила от 15 юли. Така, например, отрицателният задължителен тест за коронавирус, който трябва да бъде представен, трябва да бъде на английски език, с имена на английски език и с номер на личната карта. От гръцките власти предупреждават, че фалшифицирането на този документ се наказва строго от гръцкото законодателство. Иначе днес през деня в сутрешните часове имаше сериозна опашка на кулата, около 2-3 км достигаше тя. В около обяд обаче опашката се стопи и след това положението на кулата се успокои. Очаква се в близките 2-3 дни ситуацията на границата отново да бъде спокойна, именно заради невъзможността на хората да пътуват без задължителния QR-код. Антон Чавдаров, пряко от кулата. Благодарим. И на вас благодарим, че научихте новините от нас. Останете с живото студио на Карай направо. Диана Найданова ще разговаря с министъра на отбраната Красимир Каракачанов. Имаме готовности за преки включвания от всички точки на напрежение. Останете с нова. Довиждане.